поколение ще догоряват залези и хора, и спомени, и чувства, и мечти. Ще отцъфтят сълкамите на двора, вечерник в клоните ще зашепти. Живота своята от нас ще вземе и весело ще пее като капчук, когато за наследници след време ще дойдат нашите потомци тук. Сърцата си пак песни ще разказват и пак ще вият птичките гнезда. И все така на майчината пазва ще грее златна рожбица звезда. Ще има пак синчец и теменуги, и погледът им син ще бъде пак. Но хората ще бъдат вече други, и друг денът на бащиния праг. Дали ще им разкаже с памет свежа историята, или ще мълчи, как избояваше у нас надежда, поливана от плачещи очи, как 25 годишни бяхме, а нашата коса се посребри, как не за дребно щастие вървяхме по първата роса в зори. Потомци, вие на празно ще се ровите, до края едва ли ще узнаете ви, когато се наливаха основите, какъв живот живяхме ни. О, колко трудности за нас дойдоха! Такава беше нашата съдба. Ние живяхме дни епоха, борба живяхме ни, борба!